Здравейте! Как мога да бъда полезна? Обувките са страхотен модел от естествена кожа са, може да ги пробвате. Хубав ден, пак заповядайте. Колко слънчев ден. Настроение за шопинг съм. Здравейте, с какво мога да ви помогна? Покажете ми всичко от новата колекция, защото много ми се пазарува. Това са най-новите и страхотни неща от новата ни колекция, ако искате да ги оставя в пробната. Леле, ма те наистина са много хубави. Всичко ми харесва. Знаете ли, няма да ги меря, направо ги купувам. Охо, здравейте, нови неща ли виждам? Здравейте, да, имаме доста неща от новата колекция. Ами супер, чакам да ми ги покажеш. Между другото, какво става с тебе? Това да ми го разказа предния път, важи ли? Гледам и кецове има. И очила нови, кецовете от какъв материал са? Хайде само, че някой друг път да си говорим, тъй като имаме доста клиенти в момента. А самите обувки са изработени от изцяло рециклиран материал. Ага, и какво, къде е рециклиран? От какво спре? Всъщност, какво те питам, няма значение. Кое не мога този сезон? Зеленото, жълтото, розовото, какво да си купа? Много искам да си купя нещо, обаче не знам какво искам да си купя. Отдим имам толкова много проблеми. Знаеш какво? Оставам тъж, щом имаш много клиенти, звъни ми, когато се поизчисти малко и идвам да си поговорим. Хайде!